Господи, Боже мой, идвам пред Теб със смирено и съкрушено сърце. Признавам, че съм се грешил против Теб, с мислите си, с думите си и с делата си. Често съм вървял по своите пътища и съм се отдалечавал от Твоята свята воля. Моля Те, Господи, прости ми всичките ми грехове и ме очисти чрез Твоята благодат. Дай ми ново сърце, което да Те обича и да желае да живее според Твоята истина. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за Твоя кръст и за кръвта, която проля за мен. Ти даде живота си, за да бъда простен и да получа нов живот в Теб. Приемам Твоята любов и милост. Изпълни ме със Светия си Дух, промени вътрешността ми и ме научи да ходя в праведност, вяра и святост. Небесни Отче, научи ме да ходя в светлината на Твоето Слово всеки ден. Помогни ми да оставя тъмнината зад себе си и да следвам пътя на мира и истината. Дай ми сила да поправя това, което съм разрушил, да простя на тези, които са ме наранили, и да бъда инструмент на Твоята благодат и любов. Нека животът ми бъде свидетелство за Твоята милост и сила, която преобразява сърцата. Благодаря Ти, Господи, защото Твоето прощение е по-голямо от всичките ми грехове. Предавам Ти своето минало, настояще и бъдеще, като вярвам, че Ти ще направиш всичко ново в живота ми. Нека святото Ти име бъде прославено във всичко, което правя. Моля се в името на Исус Христос, моя Спасител и Изкупител. Амин.